Здравейте! Вие сте с канал WebWare. Нямаше как да не направим видео за кралицата на скандалите Стела, която за изключително кратко време обяви не за една, а за две свои раздели. Преди няколко дни тя качи видео в инстаграма си, че се е разделила с родната си душа Щерьо Щерев, а не след дълго направи видео в YouTube канала си по темата. В него тя обясни, че се е оплашила от бързото развитие на връзката им и това я накарало да прекрати отношенията си с Щерев. Стела също сподели за депресията, в която е изпаднала заради хейта, който е получила в социалните мрежи, като спомена, че Щерьо доста й е помогнал през този си труден период. Но след като нещата с Щерев са вървяли толкова добре, защо скъса с него? Дали няма вероятност хейта, на който беше подложена, да е причината за раздялата й с Щерев? Това беше всичко от нас. Чао и до следващия път!